Вече сме демонтирали кардана, подготвили сме го да си стои там. Показах ви в предното видео какъв интересен казус имаше тук. Това също, което искам да ви покажа, е как хората са помислили много добре. Вижте, тук развиваме това болче. Ролята на това болче е да може кутията да преминаваме от тук в неутрален и паркинг режим, за да може да си работим съвсем спокойно, а не да си играем отгоре да включваме, което всъщност е почти вече невъзможно, защото нямаме ток. Ето го ловчето, оригинално си е там. Сега кутията вече и да искаме не може да я завъртим, защото е в фиксирано положение. Всички болтове вече са подготвени, разхлабени са. Преминаваме към демонтиране на тръбите, които са за Dynamic Drive. Виждате, апаратите също са подготвени и почваме ето ги апаратите и почваме да източваме всички агрегати, да смъкваме корите и кабелите отгоре и да смъкваме мотора надолу заедно с кутията. Това ще правим днес.